Да, Миро. Добре, здравейте хора, това съм аз, Мирослав, това е телефон на Димо. Тук съм с Димо и Андрей и нека да отворим често да видим какво са пари и много неща. Как? Очевидно беше. Много очевидно. Абе, дай на Димо да си играе, бе. Що си махнал балона, бе? Да знам. Хора, полирайте за Миро. Абе, чек, ти кухли си, бе. Абе, какво стана, бе? Абе, стига си прибил, бе. Значи, кухли си, бе, що си махнал балона? Да знам. На място на ите. Давай. Тия правят уникална защита, бе. Къде са тия, бе? Тия правят уникална защита. Окей, ари. Добре, идите стето. Защо не си на 600? Сядай. Ето съм. И здравейте, аз съм Димо, ние иска се играем Clash Royale, казах го много късно. Какво се представиш ли? Аз вече те представях. Не трябваше скелечета. Скелечетата. Ей го. Разцепиха го. Само един мини драган трупче. Или меджик. Мини драган много ясно. Трупче. Димо и добри хора, Димо е трупче, както винаги. Що? Трупче се видяли как ги убиха армията. Сериозно ли мини драгоните им проблеми? Че аз не си го апгрейдвам. Аз залагам на червени. Еми той е... Той облидало ли имаш, бе? Чек, разцепен си. Давай. Мале меджикът им проблеми. Да. Разцепен си. Балона? Балон. Балон Дай за слай! Балон, ама те не се бият. Да, те не се бият. Иначе аз залагам на твой балон. Да видим. Добре, и двата взех колите. Не. Кой е на пета арена? Да. Димо, ти си на пета арена. Да. Чакай да победя. Ама, проблем. Все ти. Или мини Давай, драган. Димо. Давай, Димо. Уич. Не, това не го забелязвам, сори. Мини драган. Колата по Геро е на пета арена. И хора умрят. Така, Димо, може ли да се опитам? Окей. Здравей. Добре, хора, сега Миро се опита. Андрей тук гледа, може би го познавате в други клипове. Ние сега сме в училище. Да, ако сте гледали неговите клипове. Миро, он е първи клип между другите. Аз това вече си го пусна, го е. Ще го пускаш втори път. Чек, пак ще го пусна. Ти... Къде са клонове? Аз сега ще пиша клона. След това брат съм аз. Ай, Димо, що си излезна от нашия? Ами така и са писа Аз също съм излезна, не се притеснявай. Ти хора, това ще е всичко. Аз сега какво да направя? Изключвам го. Служи го на пауза по-добре.